Правителството и Лукойл в комбина изпразват джоба на българските граждани. Правителството от една страна си пълни бюджета, а Лукойл трупа печалба. Това, което се случва в последните две седмици, е безпрецедентно. На фона на това, че на световните пазари пада цената на петрола, в България обратно, биеме всякакви рекорди. И в последните две седмици цената на петрола стигна рекордните 2,60 по бензиностанциите. Така че това е повода за нашето обращение. И още повече с това, което се случва, сега се предлага и Комисията за защита на конкуренцията да бъде увеличена бройката с двама човека. Защото нещата, които правят впечатление, че сега е във времето за отпуски, хората пътуват до морето, сега са най-дългите разстояния, които всеки един от нас изминава, и точно сега се увеличава цената на петрола. Ясно е защо, аз го казах, защото от една страна наистина се трупат печалби на фона на това, че курса на долара, някой каза, че курса на долара се е променил, не, курса на долара е между 33, 36, 37 в последната седмица. Цената на петрола обратно е далече от рекордните 122 долара, беше 112, 113, 114, т.е. няма никакви видими причини да търсиме повишаване на цената на дребно. И още повече това, което се случва, знаете всички, имаше едни констатации, че най-големия всъщност притежател на данъчни склади, каквато е компанията Лукойл, която държи 87%, няма на входа и на изхода контролиращи устройства. И от тук следва въпроси какво се случва между правителството и Лукойл. Да не говорим за това, че ние от декември месец говорим за Комисия за защита на конкуренцията. Искаме нейната оставка. Защо? Защото 6 месеца, 7 месеца вече след това, което се случва на българските пазари на дребно на петрол, няма нито констатации, нито дали има наистина монопол, дали има картелно споразумение. Казва се, че ще трябват още 5-6 месеца, което е абсолютно безумие. И сега току-що се предлага четвърта точка, да се увеличат с двама човека броя на Комисията за защита на конкуренция, само като преди една година също от това правителство и също от това мнозинство намали тази комисия с няколко човека. Това е.